Това предаване достига до вас със съдействието на Метро Академия. Метро Академия вече 8 години подпомага развитието на хорека сектора, както и обогатяването на кулинарната култура в България на професионални готвачи, любители и деца. Организира кулинарни курсове, детски партита, празненства, конференции и обучения. Здравейте, приятели! Събота е и е време за нов епизод на моето кулинарно предаване Гответе здравословно с мен, Биляна Йотовска, по код Health TV. Намирам се отново в Metro Academy, който са наш любезен домакин. Благодарим за което. Днес темата е закуската. Колко е важна тя за нас и защо не бива да я пропускаме. Като разбира се, ще ви дам две много лесни здравословни идеи за закуска. В моето семейство закуската е на почет и тя е може би една от най-важните хранения за деня, защото ни зарежда с витамини, минерали, енергия, хранителни вещества, въобще абсолютно всичко, което ви е необходимо за през деня. Така, какво ще ви представя днес? Две вкусни, бързи, лесни и здравословни рецепти. Едната е за шоколадова палачинка с натурално какао, като ще ползвам моят микс Smartfood. А другата е с зеленчуци или именно вегетариански пай с тофу, тиквички и моркови. Рецептите ще видите изписани на екрана. Аз се залавям за готвене. Знаете ли, че в едно яйце всъщност се намира всичко необходимо като хранителни вещества за развитието на един човешки организъм? Именно поради тази причина моята закуска ежедневно включва яйца. Днешните рецепти са с тяхното съдържание и днес ще ви разкажа малко повече за различните видове яйца. Има много видове яйца, които са полезни за консумация. Сигурна съм, че повечето сте ги чували, но не сте си давали сметка колко важни съставки имат. Пътпъдъчи яйца. Те са малки, пъстри и деликатни. Вкусът им е по-лек, а хранителната им стойност е в пъти по-добра от кокошите. Няколко яйчица набавят необходимата дневна доза протеини и витамини за организма ви. Могат да се намерят във всички добри магазини. Гъши яйца. Те са почти два пъти по-големи от кокошите, имат по-тежък и плътен вкус, а черупката им е толкова здрава, че са нужни доста усилия, за да се счупи. Намират се доста по-рядко, защото една гъска снася само 40 яйца годишно. Патешки яйца. Имат по-голям жълтък от кокошите и съдържат повече мазнини и протеини. Дебелата им черупка им позволява за дълго време да останат свежи и годни за консумация. Пуешки яйца. Те са подобни на размер и вкус на патешките, но имат по-голям белтък. Предпочитани са за приготвяне на домашни сладкиши. За съжаление, рядко може да се намери пуешко яйце в магазините, тъй като хората, които отглеждат пуйки, получават повече стойност от развитието на яйцето в птица, отколкото от продажбата му. Яйца от фазан. Вкусът им много наподобява на пътпъдъчите, но имат по-силен дивечов вкус, защото всички знаем, че фазана е дива птица. Яйца от ему. Този вид яйца са доста големи, около 2 кг. Имат тъмно-зелено-синя, почти черна черупка. Белтъкът и жълтъкът са толкова гъсти, че едва изтичат от черупката на яйцето. Штраусови яйца. Те имат тегло около 3 кг и това ги прави най-големите птичи яйца в света. Черупките им са изключително твърди и плътни. Ако направите омлет с едно щраусово яйце, то той ще има около 2000 калории. Кокошите и пилешките яйца са най-популярни за консумация. Включвайте ги ежедневно в храненето си, защото така ще се погрижите по най-добрия начин за очите си. Съдържат много лутеин и зеаксантин.
С тях регулирате работата на нервната система и мозъка. Богати са на витамин D, също така предпазват от рак на гърдата. И пак да уточним, ако сте предразположени или имате висок холестерол, не консумирайте жълтъка или хапвайте само по един на ден. Предпочитайте бълтъка. И да добавя, ако искате да имате добра фигура и да контролирате апетита си, хапвайте яйца, защото те създават чувство на ситост. След тази полезна информация за видовете яйца, е време за приготвяне на вкусни и здравословни рецепти. Връзвам косата и се залавям за приготвянето им. Вече съм с вързана коса и съм готова да приготвя вегетарианския пай. Ще започна с него. Тук имаме настъргана тиквичка, моркови, тофу, това е ядково брашно, семена, малко куркума и зехтин. Ще смеся всички продукти. Първо ще си разбия малко яйцата. Точната рецепта ще видите изписана на екрана. Аз лично предпочитам тофу. Разбира се, можете да ползвате и обикновено краве сирене или пък извара. Но тъй като много пъти съм споделяла, не консумирам млечни продукти, предпочитам това соево сирене. Слагам семената. Това е щипка куркума. Ако не ви допада вкусът и не я слагайте. Малко сол и черен пипер. Ще добавя и зехтин от Метро. Ако искате пая да стане малко по-пухкав, може да добавите по желание и щипка сода. Много разбърквам, след което ще намазня тавичката с зехтин и ще изпека вегетарианския пай в предварително загрята фурна на около 170-180 градуса. Намазнявам добре тавичката, след което ще изсипа продуктите вътре. И този вкусен пай е готов за едно бързо изпичане. Прекрасен както за закуска, така за обяд и за вечеря. Вегетариански пай. Необходими продукти. 4 цели яйца. Препоръчвам ви тези на багрянка, защото са обогатени със селен. 2 настъргани тиквички. 1 настърган морков. 100 грама тофу. 3 супени лъжици семена микс. 3 супени лъжици батемово брашно. Сол, черен пипер и куркума на вкус. Зехтин за намазване на тавичката. Вегетарианският пай вече се пече и аз преминавам към втората рецепта за днес. Това са шоколадови палачинки. Ще казвам шоколадови, но здравословни. Ще ползвам моят микс Smartfood, който съдържа 7 супер храни. Тук съм си извадила една доза. Разбира се, имам белтъци от яйца и един жълтък. 2 супени лъжици извара. И един банан, който ще нарежа на малки парченца. Така, сместа вече е в тигана и след малко с помощта на ето тази кръгла чиния
ще я обърна, защото специфичното при този тип палачинки, които не са от бяло брашно и не се получават съвсем тънички, е, че те трудно бихме могли да ги обърнем мятайки ги. За да не се озоват на земята, ще използвам кръглачиния, която е голяма горе-долу колкото тигана. И по този лесен начин ще си обърна палачинката. Макар и да не се получи съвсем перфектната форма, ви уверявам, че ще бъде много-много вкусна. След което в една по-голяма, вече в която ще сервираме, ще я позиционирам. Когато правите палачинки, каквито и да са те, важно е тигана да е с незалепващо покритие и котлона да е добре нагорещен. Забелязала съм, че винаги втората палачинка се получава по-добре. Ето, че и тази е готова. И я мятам в чинията, след което ще декорираме. Вуаля! Шоколадови палачинки от наръчника. Необходими продукти. 5 белтъка и 1 жълтък. 4 супени лъжици или 70 грама микс Smart Food с стевия. 1 банан. 2 супени лъжици извара. Кокосово масло за намазване на тигана. Така, ето че и вегетарианския пай е готов, палачинките също. Сега ще сервирам и разбира се, по традиция с екипа ще ги пробваме. А вие ще се радвам да ви допаднат рецептите, да ги приготвите от дома си и да ни отбележите в сторита. Разбира се, хаштага ви е познат. Код Health и тъгнете двата акаунта. Код Health TV и моя личен. Да видим сега как ще се справим с изваждането на един. Хоп. Добре. Мисля, че много добре се опекло. Има приятен жълт цвят от куркумата. Ето как изглежда пая. Можете да си добавите филийка лимецов хляб. Не забравяйте щипка любов. Насладете се на двете рецепти и до нови срещи!